Здравейте, потребители на YouTube Minecraft 3. Вие гледате моят канал Epic Minecraft Gaming BG и аз съм The Epic Gamer, така. И днес ще ви покажа как да си инсталирате Roblox. Всъщност е много лесно и се надявам да ви хареса. Така, значи първо се отваряте Mozilla групата и пишете Roblox. Ето тук идвате. Така. Вече трябва да се приготвили регистрацията и си пишете паролата. Така, опа, аз съм бърках паролата. Така. Когато влезете в Roblox, отивате на Games. Си изберете някаква игра, просто е така. След това давате Play и то ще ви излезе ето това. Давате запис на файла. Така. И теглите ето това. Roblox Player Launcher Exe. Така. Слагате го на десктопа и равнате, т.е. стартирате. Така. Ще ви спишете това. Така. И трябва да изчакате ето това. Така. Roblox Player инсталиран в момента се инсталира вашия Roblox. Така. И ще ви отворя ето това. Затваряте. И когато сте приключили, трябва да получите общо 3 неща. Roblox Player Launcher Exe, Roblox Studio 2013, това е вашето студио, в което ще правите неща, но за това по-нататък. И Roblox Player, за това задължително трябва да имате интернет. Давате и ще ви даде Starting Roblox. И ще ви отвори директно сайта на Roblox. И така вече може да играете. Може да си направите една папка. Или кръстите Roblox. След което да приберете тези неща. Когато отворите, да ги имате. И ето. Благодаря, че гледахте моя